моето момче за Колю да правя банкет за здрави. Той се казва Колю. Това е от душата ми. Аз съм чакала година и повече да направя този ден. Да дойде.
Вече на урата. Тъс манджа аз я направих сама. Аз я приготвих тук. Не я бъркам много, защото да ни паднат месата. Те ще кажат вече. Дали е хуба, дали не е хуба. Чакай сега. Сега да слагам на урата да едат, защото съм мръкна. Ай напред. Ай. Опа! Вики, пайс. Дета да няма нищо. Лягай ти! Давай, сходи, сходи. Да решите ръпки да правите дяло. Е, няма да правим. Внимавай! А, това нещо, нещо. Не, да пани няма. А, думам ги, да. Сяло, вики, ръките. А, сяло, вики, ръките, да. Минити. Ай, Thank you.
едно Ери да е жив и здрав. Yeah.
красиви хора. За неговата сватба обещаваш, нали? Само да не си изпълниш обещанието. Искам да си живей здраво, живей здраво. Да играе, но може и да пее!